Кажи у нас или у вас ще ти е сладко. Кажи у нас или у вас сме. На въртележка да те качаше яко. Ще те завъртеля, ще ти стане малко. Така ми е таман. Направо ще изямам. Ти ще си ми лодка, аз съм капитан. Дай ми още водка, няма те срам. Виж ме къв съм як, виж ме къв съм тър. Дръж се здраво, че яко ще тресе. Да не чувам, да чувам само тър, мамо, тър, да чувам само тър, мамо, тър. Кажи отпред или на задната седалка.